Добро утро и от мен, уважаеми зрители. Днес след дълго, след като милиардерът Илон Мъск пое управлението на Twitter, платформата възстанови акаунта на бившия американски президент Доналд Тръмп. Мъск проведе анкета в профила си, в която попита потребителите дали акаунтът на Тръмп трябва да бъде възстановен, като идеята бе подкрепена от 51,8% от 15 милиона гласували. Глас народен, глас Божий, написа Мъск в Twitter след края на гласуването. Каква е новата стратегия за управление на Мъск и с какво какво цели с връщането на профила на Тръмп? Сега ще разговаряме с Тончо Краевски, който е политически анализатор. Добро утро. Здравей, добро утро. Първо трябва да се попитаме защо Мъск толкова рязко започна с промените в самата платформа, уволняването на менеджмента, нали, новостите, които предложи с верифицираните профили. Защо всичко стана сякаш от днес за утре? Това е в деня, когато официално пое собствеността, имаше информация, че неговите служители, техници от Тесла, просто са влезли в Twitter, спрели са достъпа на служителите на Twitter до кода и са започнали да работят. Тоест, аз мисля, че просто Илон Мъск направи, понеже се обърка в началото с Тръмп, само че това беше правилна грешка. Аз мисля, че той направи това, което Тръмп пропусна и изгреши, че не направи, когато стана президент. Когато поемаш управлението на нещо толкова голямо, толкова сложност, толкова много служители, такава бюрокрация и така нататък, ти трябва да поемеш контрола върху него. Това, че си го придобил или че си станал президент, че си станал изпълнителен директор, не означава, че си в контрол. И просто Илон Мъск направи това, което е необходимо, за да поемеш контрола, което е да уволниш повечето хора. Това е най-напред. И след което да започнеш да налагаш нови правила. Той самия каза, че Twitter ще направи много глупости преди да се уточни новия начин, по който ще работи. Нали, видяхме, въведоха се blue checks срещу заплащане, после това се оттегли, след което се въведоха CV, които да запълнят този проблем, след което те се оттеглиха след няколко часа и така нататък. Нали, тоест, той експериментира с платформата, докато я ръководи, но това е по-добре, отколкото да влезеш в управлението и да бъдеш пасивен и да оставиш да те ръководят хората под теб. Добре, но ако тези реформи са под една или друга форма разбираеми и знаем какво цели Мъск с тях, какво се цели с връщането на акаунта на бившия американски президент? Аз мисля, че малко или много всички очакваха, че това е основното нещо в менюто, ако Мъск придобие Twitter, тъй като крайна сметка той това обеща. Той обеща, че за него придобиването на Twitter е гражданска кауза. Нали. Тоест, Twitter е модерния, според него, градски площад. Той така казва. И този градски площад, за да може да функционира обществото и демокрацията в дългосрочен план добре, според него, трябва да има свобода на словото и да има търпимост към изказването на всякакви мнения от всякакви хора. И така има няколко души, нали, сред които не само Доналд Тръмп, но например Кания Уест, които имат ужасно много последователи, много хора искат да ги чуят, да ги следват, само че те бяха премахнати по причини, по които ние можем да се догаждаме какви са, само че те не са по никакъв начин дори експлицитно обявени. Правилата, от които се ръководят алгоритмите на Twitter, дори не са публични. И най-малкото, което... Никоя платформа не са публични. Да, те не са публични. И най-малкото, което Илон направи, беше, че обикаляйки с Twitter и отговаряйки на хората, които създаде трафик. Да, първо създаде трафик, да, но второ той дава някаква прозрачност. Тоест, той обясни точно как Доналд Тръмп ще бъде върнат. Пусна анкета и тази анкета имаше резултат. Тоест, той поне даде, колкото и да изглежда нетрадиционен този подход,
всъщност е много хубав, защото той поне дава прозрачност на това как се взимат решения. Да, те може да не им харесва някои хора как се взимат, но поне има прозрачност на това През последните няколко години започна да се заражда един дебат дали тези платформи всъщност трябва да дават свобода на словото на абсолютно всякакви мнения. И те оправдаха деактивирането на доста акаунти, включително този на Тръмп, с това. Това е частна компания, ние можем да съответно сами да си определяме правилата. Трябва ли да се дава свобода на словото на абсолютно всичко и къде всъщност е границата? И ако започнем да цензурираме, всъщност кога спираме? Във връзка с Илон Мъск и с Twitter като модерен градски площад, аз сетих за английския писател Джон Милтън, който, освен най-вече като английски епически поет, известен с Paradise Lost, с Изгубения рай, той освен това е написал едно много интересно съчинение за свободата на словото, което се казва Реопагитика. И Реопагитика, по това време в Англия, за да можеш да печаташ, да публикуваш книги или вестници, е необходимо да имаш лиценз, държавно издаден лиценз за публикуване. Той се издава предварително. Преди да е ясно какво ще напишеш, първо трябва да е ясно, че ти си годен да публикуваш. Освен това, нали, Реопагитика, като съчинение в защита на свободата на словото, е написано като парламентарна реч, под формата на парламентарна реч, въпреки че Милтън не е член на парламент. Тоест, освен това, нали, той няма и лиценз за печатане. Тоест, в преведено на модерен език, Джон Милтън не е имал блучек, за да може да изказва мненията, които е изказвал. И по това време за това се е плащало сериозна цена. Аз мятам просто, че този дебат, който се води за социалните мрежи като публично пространство и те дали са публично пространство или са частно и как трябва да се упражнява, какви мнения може и какви мнения не може да има в тях, това е продължение на един много стар, многовековен дебат, специално в англосаксонския свят. И Илон Мъск просто представлява едната традиция. И за мен това е традицията на Милтън, която... защото Милтън развива именно тезата, че ние не можем предварително да лицензираме и предварително да казваме кой какво мнение може да изкаже, тъй като ние не знаем предварително какви мнения имаме нужда да чуем. Очевидно едната традиция е тази. Сега другата традиция също я има и тя е присъща на същото това общество. И това е традицията на хората, които искат да издават лицензии. В днешно време, освен blue checks, имаме и факт-чекинга, имаме борбата с дезинформацията, която се води на институционално ниво, а и на частно. И всички тези неща са форма на лицензиране, форма на задаване на праг и на филтър в обществен интерес. Между другото, то някога имало сериозни аргументи и за това, само че исторически Джон Милтън е надвил над тях. И си мисля, че в този случай може да се случи отново така. Много ти благодаря за този разговор. С наистина едно изречение, тъй като сме на финала на разговора, какво очакваш от развитието на Twitter в следващите година-две? Най-важната задача пред Илон Мъск е просто компанията да не се окаже на голяма загуба, защото това ще бъде много голям удар за него. Няма нужда да излиза на голяма печалба. Просто трябва вероятно ще се компенсира оттеглянето на някои рекламодатели с големи съкращения в персонала, защото на тях почти две трети от разходите са им за заплати на персонал, който той уволни. И сега вероятно ще излязат малко напред за кратко. Много ти благодаря за този разговор. Сега обратно към Симеон и Хриси.